Здравейте, приятели, аз съм Моли. Отивам да пробвам истика. Здравейте, приятели, ой. Сашо, извинявай, може да кажете. Аз виждам таблета. Здравейте, приятели. Аз съм тъгна бабичка. От 95-та година, моля да ви кажа, аз отивам на море. Отивам на море. Чуйте сега, отивам на морето. Бягам сега за жените. Жена ми кизи, ходи и жени. Две коли да се напия. Към жената и си мъжа филика, да викаш домати и кръставичка. Чуй да сега, беби, да се дай,